Здравейте, аз съм Александър и днес играем Майнкрафт. Днес не знам какво ще правим. На телефон го играя, не се чудете. Играя го на телефон. Днес какво да правим? Това моята приятелка Ради казва. Здрасти. Аз предлагам да се разходим малко в магаретата, да посъберем малко гъбили и дърво. Чакай малко. Добре. Не ми стигна да го кажа. Моята приятелка, тя ми е сестра, няма чакай, знаете. Аз като този нещо постоянно. До сега играх този сървър, не ми питете. Да, точно съм направих. Едно. И да се разговаря. Да, някои са мои случайност. Но аз изрових кучето, защото е толкова зло. Има удари кучето ми. За това. Днес аз почвам да изваждам моя... Нека ми изключи този Майнкрафт.